силен трус в Турция. Има ли нови жертви и разрушения? Спецакция на ГДБОП и ДАНС под надзора на Европейската прокуратура в ТЕЦ-ове и топлофикации в няколко града. Какво проверяват? Исторически успех за Алберт Попов в Световната купа по ски. Задължителна предучилищна за 4 годишните в София, а постоянният адрес става още по-важен. Как родители и директори приемат промените? Бейби бум в развъдник за гигантски панди в Китай. Здравейте, започват новините в 5 след обед. Аз съм Виктория Петрова. Исторически успех на България в ските. Алберт Попов завърши трети в слалома. В Палисейдс Тахо в Съединените щати записа историческо класиране в Световната купа по ски алпийски дисциплини. Състезанието Попов раздели третата позиция с Клеман Ноел от Франция, като двамата завършиха с равно време. За последно български скиор беше на подиума на състезание от Световната купа в слалома на 16 декември 1984 година. Петър Попангелов. В кариерата Попангелов се е качвал общо 11 пъти на почетната стълбичка и има една победа в старта от Световната купа. След успеха си Алберт Попов написа: това беше ден от една детска мечта. Едно наистина вълнуващо състезание до самия край. Благодаря на всички замесени. Специализирана полицейска операция на ГДБОП и ДАНС под надзора на Европейската прокуратура. Проверката е в няколко ТЕЦ-а и топлофикации. Акцията се провежда в 9 енергийни дружества. Акцията се провежда от доста време. Днес има реализация по акцията. Работят ГДБОП и ДАНС под ръководството на Европейската прокуратура. Сред първите дружества, в които антимафиотите и ДАНС влизат, е ТЕЦ Марица 3 Димитровград. Обясниха ние, че под надзор на Европейската прокуратура, точно в каква връзка идват, нямаме представа. Изискват документи и разпитват наши служители. Проверяват се документи за почти всички финансови операции на централата за година и половина, откакто предприятието излезе от студения резерв. Нямаме някакви конкретни притеснения. Единствено това, което така най-вече ни притеснява, че се случва в един такъв предизборен момент, който, дай Боже, да не се използваме за пореден път за някакъв предизборен пиар на някой. В ТЕЦ Бобов дол службите влизат малко преди обяд. От ръководството не коментират акцията. В ТЕЦ Брикел, който освен електричество осигурява и парното за всички обществени сгради в Гълъбово, спецоперацията не спря производството. И там шефовете на дружеството запазиха мълчание. С изключен телефон е и управителят на топлофикация Велико Търново, в която проверката също е в ход. А влязоха ли на проверка при вас? Да, сутринта. А в момента на проверка ли са? Поне не съм видял някой автомобил да излязва. Тоест продължава? Да, има може би заради това не отива. В Габрово порталът на топлофикацията за първи път остана отворен, а на входа застанаха служители на ГДБОП. В Русе топлофикацията също осъмна с проверяващи. В Бургас, където топлофикацията извърши мащабен ремонт в инвестиране на технология за използване на биомаса при производство на енергия с цел по-достъпни цени и намаляване на вредните емисии, BTV научи, че са иззети множество документи. Ръководството не бе открито за коментар. До този момент Екоминистерството не е отговорило на въпроса на BTV, информирани ли са за спецакцията и търсени ли са за съдействие от службите. Полицията и мигрантите в Нова Гонка. Около 5 часа тази сутрин униформените правят опит да спрат лек автомобил. Шофьорът не се подчинява, полицията започва да го гони. Всичко приключва на автомагистрала Тракия, край разклона за село Лозен. В лекия автомобил са открити 10 мигранти от Афганистан, а зад волана на колата е бил 31-годишен другиран шофьор без книжка. Той е задържан. Установени са водачите на автомобилите с мигранти, преследвани и предизвикали инцидента на автомагистрала Тракия вчера. Това съобщи вътрешния министър при посещение в областната дирекция на полицията в Габрово. Според Иван Демерджиев, полицията си е свършила работата, тъй като е възпрепятствала придвижването на мигрантските групи към Сърбия, оттам към Западна Европа.
Той отхвърли критиката за пробив по границата ни с Турция и се противопостави на сравнението, че борбата с трафикантите е като игра на стражари и апаши. Първо трябва да сме наясно, че не говорим за една глава. Говорим за организирана престъпност, която действа от територията на Турция до територията на последната европейска държава. Но не говорим за пробив. Няма граница в Европа, подчертавам, нито една, през която да не преминават нелегални мигранти. Разликата, която в момента ние така налагаме като тенденция, е да не ги допускаме да преминават свободно през наша територия, да се вливат в Сърбия и оттам да заливат цяла Западна Европа. Този трафик на мигранти, той не става случайно, той е организиран. Тук говорим най-вероятно, а не е той очевидно, за организирани престъпни групи. Но се надяваме, както взаимодействието с МВР, в частност полицията се подобри, така и с ГДБОП, така и с останалите служби. От света един човек загина, 110 са ранени след нов силен вторичен трус в Югоизточна Турция. Земетресението от 5,6 по Рихтер е ударило град Малатия около 12 часа местно време. Властите съобщиха, че 29 сгради са рухнали. На място веднага са изпратени спасителни екипи, които са извадили 32 души от отломките. Издадено е предупреждение към гражданите да не влизат в сгради, които са с повреди след двата опустошителни труса в началото на месеца и последвалата серия от вторични земетресения. Бедствието отне живота на над 50 000 души в Турция и Сирия. До момента турските власти са арестували близо 200 души за предполагаемо некачествено строителство, довело до масовото рухване на сгради в засегнатите региони на Турция. Връщаме се към новините от нашата страна. Президентът се срещна с работодателските организации, за да обсъдят националните им приоритети. Радев напомни колко е важна ролята на бизнеса за справянето с инфлацията. Българският бизнес има изключително важна роля за справянето с инфлацията. За справянето с сивата икономика и за намирането на тези механизми, разбира се, заедно с държавните институции, които да подобрят и бизнес средата, да намалят спекулата и най-важното, заедно с бизнеса, как да се помисли така, че да се дадат механизми и модели, които в преходния период, особено в началото на въвеждането на еврото, да не водят към снижаване на стандарта на българина, напротив. Освен тази несигурност при цените на енергоресурсите, за по-високата инфлация вероятно допринася и голямата пазарна сила на търговските вериги. Те имат голяма пазарна сила, това е факт, в същото време няма адекватно регулиране. Вие сте с BTV новините в 5 след обед. Ще ви покажем още. Нов случай на междусъседски тормоз, защо по стената на апартамент тече вода от горния етаж, но заедно с високо напрежение. Жена от Пловдив е с изгаряния по бедрата, след като от калъфа и за телефон изтекла течност. Докато се прибира до вкъщи, вече краката ми горяха. Махнах си дрехите и видях три големи червени петна. Нов случай на междусъседски тормоз. Наши зрители сигнализираха за опасен проблем. По стена в дома им тече вода от горен етаж, но заедно с високо напрежение. Вода вместо дим. Това преминава през комина в апартамента на Лина Великова. Причината за теча е имотът отгоре. След направено преустройство, мръсните води започват да се изливат, но не в канала. Наводненията са 5 само за месец. Мокри всичко и вече е стигнал до мазетата. Не е проблема само в нашия апартамент. Проблема е всеобщ и конструктивен. С изумление установяват, че по мокрите стени тече и ток. Какво показва сега мотицата? 109. Вота ли е това? Да. Да разбираме сега, че тук в момента тече електричество по тази стена. И вие това сте го послагал всъщност, за да може да минат и децата ви все пак да някакъв начин безопасно. Да, всички сме оборудвани с гумени подметки, за да е безопасно, защото децата не могат да не посещават кухнята. Но вече обмисляме да се изнесем под наем, защото става все по-опасно, а няма изгледи да бъде оправено. Сигнали са пращани до редица институции.
Започвайки от кмета на района, минаваме през съответното районно полицейско управление, минаваме през служба пожарна аварийна безопасност, през РЗИ, столичното, и прокуратурата. Всеки е разпоредил уж на някой ден, но няма резултат. А единственото, което искаме, е достъп до общи части, тъй като това е обща част. Искаме да решим проблема за наша сметка, с наши материали и така нататък. Ние също потърсихме собствениците на имота отгоре. Те обаче отказаха коментар. За BTV новините, Емил Митев. Жена от Пловдив е с изгаряния по бедрата, след като от кълъфа и за телефон изтекла течност. Тя е била седмица в болница. Преди седмица Диана Плашкова се вижда с приятели. Докато разговарят на пейка, поставила телефона върху краката си. Усетих някаква странна болка, която до сега не съм усещала никога. И докато се прибера до вкъщи, вече краката ми горяха. Махнах си дрехите и видях три големи червени петна. Търси спешна помощ. Лекарите констатират първа степен на химическо изгаряне. Наложил се едноседмичен болничен престой. Обработиха ме с препарати. Около 40 минути миеха раната. Имахме съмнения за левия крак, че може да некротизира тъканта и трябва да съм под наблюдение. Причина за изгарянето е течност в кълъфа на телефона, която изтекла, казва жената. Кълъфът е закупен от голям магазин в Пловдив преди година. От Комисията за защита на потребителите казаха, че ще извършат проверка. Ако се установи, че тази стока е опасна, което има всички предпоставки да е така, съответно се издава акт, с който се забранява и се изтегли от пазара. Диана е закупила същия кълъф от друг магазин. Ще го занесе в лаборатория, за да се установи каква е течността в него. За BTV новините от Пловдив, Райна Зайкова. И към тема, която следим, промените в приема в детска градина в София, ето и повече детайли. Задължителното предучилищно образование вече ще започва от 4 годишна възраст. Децата на тази възраст ще посещават само детска градина за 5 годишните, както и досега, и детска градина или подготвителна група в училище. Ще се дават повече точки за постоянен адрес на родителите. Виждате, те се увеличават с по една за всеки период на промяна на адреса. А при над 30 последователни дни отсъствие, без обяснение от родители, децата ще се отписват автоматично от детска ясла или градина. Автоматичното отписване сега обяснява също и нашия репортер. Двегодишната София и днес е у дома. За нея се грижат бабите й. Няколко точки не достигат за държавна детска градина. Защото имаме постоянен адрес по-малко от 3 години, който ни дава една точка по-малко. Дори не се въртяхме и на жребия, на прословутия жребий. Въвежда се санкция за така нареченото пазене на място, при което родители записват децата си в градина, а после те не я посещават и не уведомяват директора. Коя причина ще считате за основателна детето да не идва на градина? Това са заболяванията, неблагополучие в семейството или някакъв друг тежък случай. Вече няколко години в тази столична детска градина за едно място се борят 3 или 4 деца. Директори и местна власт са сигурни, че за 4 годишните във вече задължителната предучилищна учители ще има. Ще има ли достатъчно места за всички 4 годишни? Това, което се извършва на територията на столична община, е строителството на 19 нови сгради на детски градини. Там приоритетно ще се залагат места за 4 годишните деца. Поне 1000 места ще бъдат разкрити. С новите промени родителите, които са ученици, също получават точка при кандидатстване. За последните години са получени заявления от 3 родители. Майката на София стиска палци. Тази година дъщеря да има повече късмет. Искаме на детето ни да има равен шанс с другите. Трябва децата да бъдат равни. За BTV новините, Николета Хаджийска. Пациентка на хемодиализа пострада тежко при пътен инцидент във Врачанско. Лекият автомобил, който обслужва болни към частен диализен център в Монтана, катастрофира преди обед край Врачанското село Девене. Шофьорът губи управление на завой и се удря в дърво. Впоследствие се преобръща в канавката. Пациентката изпада от колата, съобщиха от полицията. Жената е със сериозни травми. Пробата за алкохол на водача е отрицателна. Най-вероятната причина за инцидента е движение с висока скорост.
полицията в Сливен спря шофьор, който е превозвал 7 телета в задната част на лек автомобил. Шофьорът обяснил, че пътува от Велико Търново към ямболското село Болярово. Той не посочва причината защо е натъпкал телетата в багажника на автомобила си. Когато полицията го спряла за проверка, установява, че животните били нахвърляни едно върху друго и малко оставало да умрат от задушаване. Шофьорът ще бъде наказан за нехуманно отношение към животните. Към една любопитна новина от света, 6 бебета на гигантски панди са се родили само за година в развъдник в Китай. От Центъра за размножаване съобщава, че успехът е рекорден, въпреки че зачеването не е станало по естествен път. Сред новородените има две двойки близнаци. Този вид мечки са трудни за размножаване. В дивата природа има около 1800 гигантски панди и експертите полагат големи усилия за оцеляването на вида. След малко започва Лице в лице, акцентите от Цветанка Ризова. Цветя, здравей! Здравей, Вики! Ще ми гостува заместник главния секретар на МВР Станимир Станев. Какво се крие зад акцията на Европрокуратурата и МВР в ТЕЦ-ове и частни домове? И защо зачестиха инцидентите с нелегални мигранти? В студиото ще дойде доцент Владимир Зиновиев. Как да пестим енергия и съществуват ли интелигентни енергийни системи? На финала паметника на Съветската армия и предложението да бъде демонтиран. Разговор с Енгенов. Благодарим ти, още новини в 19. Останете с BTV.